Calza. Da. Готов ли си да повръщаш? Не. Стои кое чапише повръщаш. Защото няма да повръщам. Сигурен си? 100%. Да, ще обещане. На тези 1200 човека. Здрасти. Изобщо ни е вечер. Изобщо не снимам рандом клип. Кой съм аз? Да, здравейте хора, това е един супер, супер рандом клип и сега ще обясня точно какво се случи. Та, с братовчет ми както си ядем и ни хрумна гениалната идея да съберем най-различни неща, които има на масата в една чаша. Тази чаша има уникалните съставки като малко тератор, малко боб, малко оцет, доста голямо количество кола, семки от чушка, шарена сол, кетчуп, и то не какъв да е кетчуп, ами домашен кетчуп. Та, нещото, което той не вярва, е, че ще ми се повръща от него и ми каза да си взема нещо за плюяне. Аз не съм си взял нещо, обаче не носи коша! Не, върни коша, върни коша там! Не! Нездраве! От тератора е хрупкаво. Има вкус малко на повръщано, обаче повръщано преди да си го повърнал. Така не, преди да си го поел. Тоест, ако повърна това, ще имам чувството, че съм ял същото, което имам. Верно. Хрупкаво е заради краставиците. Единственото нещо, което го прави гадно, е оцета. Който върви с боба. Та какъв по дяволите беше този клип, аз не можах да разбера. Нещото, което осъзнах, е, че току-що сътворихме нещо доближаващо се до вкуса на повърнята. Само че не е чак толкова гадно. Да, гадно е. Обаче не е чак толкова, колкото повърнята. В смисъл, не бих изпил повърня пред това. Така ли, бих изпил това пред повърня. Така, само набързо. Искам да застанеш там. Така. Помириши чашата. Ти баш с мен, как би спи? От той нещо не ми стана гнусно, ама от той вече...